Възход от Азия. Това означава името на Кия, а как го научих е много интересна история, която мога да ви разкажа, ако се абонирате за канала. И наистина корейците оправдават името си. Помните ли само как изглеждаше бранда преди 20 години и как сега? Заедно с Hyundai, защото те са една група, са вече четвъртия по големина производител в света. През 2016-та Niro се появи с бензинова версия. В момента има само плагин хибрид и това тук. Днес продължаваме темата за електрическите автомобили. Това е изцяло електрическия Kia e-Niro. Аз съм Кирил Иванов. Вие гледате Showroom. Корейците наистина извървяха дълъг път. Първо, Петър Шрайер, който отмъкнаха от Volkswagen, за да отговаря за това как изглеждат автомобилите, вследствие на което получиха и много награди за дизайн. После и Алберт Бирман от BMW M Division, за да ги направи много по-приятни за каране и стингъра вече е факт. Този тук трябва да докаже как се справят на технологично ниво. Отвън Робърт Kia e-Niro е интересен автомобил, по-скоро прилича на SUV и Kia го определят като такъв и съвсем спокойно може да мине за градски кросовър, но има определени елементи, които ви подсказват, че това е изцяло електрически автомобил. Тези турколазени елементи в предната броня, липсата на радиаторна решетка, където всъщност е и зареждането, и отново в задната броня тези турколазени акценти. Дизайна е субективно понятие, но аз си мисля, че са можели да бъдат малко по-креативни с този автомобил. Всъщност, те са заложили на практичната форма пред футуристичността, която се очаква от електрическите автомобили. Но това всъщност може и да е положително качество, защото хората все още се стряскат при вида на електрическите автомобили и мисълта за по-краткия пробег, така че това да изглежда като традиционен автомобил всъщност може да е голям плюс. Предните билет светлини определено ми харесват, за разлика от задните, които са и малко странни, може би заради по-високото разположение. Интериора на e-Niro е супер класически, ако трябва да го сравните с този на ID3. Но това всъщност има много положителни качества. Тук имате бутони за управление на всичко. Аз съм фен на това. Имате бутони за управление на мултимедията. Но нея можете и с тъчскрина, ако искате. Имате класическо управление на климатизацията, както и 4 бутона за всички стъкла, за разлика вече от някои производители, които слагат само по 2. Единствената съществена разлика между e-Niro и e-Niro Plug-in Hybrid е в централната конзола. Тук нямате скоростен лост, защото автомобила няма скорости. Имаме отново селектор на скоростите. И честно да ви кажа, ако го сравним с ID3, където той беше разположен тук горе, си мисля, че това е по-добрия вариант. Всъщност тези два автомобила ще ги сравняваме много често, защото те са преки конкуренти и като цена, и като пробег. Това тук е много по-логично решение, защото е на мястото на традиционния скоростен лост. Материалите в купето до голяма степен са качествени. Горната част на таблото е мека, както и във вратите, а тези метални акценти по бутоните създават усещане за качество. Естествено, има и твърдите пластмаси, като вече абсолютно всички автомобили. В България e-Niro започва от 77 000 лева и имате 3 различни нива на оборудване, за разлика от много страни, които получават само по едно. Стартовото бизнес съвсем спокойно може да мине за някои от по-високите нива при други брандове. Тук имате централен дигитален дисплей, 8-инчова мултимедия, камера за заден ход, която не е с най-добрата резолюция, но все пак я има, 17-олови алуминиеви джанти, климатроник и изключително много системи за сигурност. Комфорт нивото, каквото е това тук, започва от 81 600 с по-малкия двигател и 87 000 лева с по-големия. Двигателите ще ги разясним съвсем след малко. В това ниво имате повече билет, основни фарове, по-голяма мултимедия, която вече е 10 инча и е с навигация, преден и заден парктроник, подгряване на предните седалки и на вулана и система за предотвратяване на инциденти. Всъщност тази мултимедия е една от доста добрите на пазара. Графиката е добра, малко семпла, но бързо реагира и лесно се работи с нея. Картите са изключително подробни, но винаги ако искате може да ползвате Google Maps, защото имате наличен Apple CarPlay или Android Auto. Най-високото ниво Limited е с цена 95 000 лева
и е само с по-големия двигател от 204 конски сили. В него имате кожен салон, стъклен панорамен покрив и JBL аудиосистема. Другото интересно, което получавате, е вграден чарджер от 11 кВт за бързо зареждане в домашни условия. Единствено трябва да имате зарядна станция от типа Wallbox на трифазен ток. Другото, което имате, е термопомпа, която да подобрява електрическата консумация при по-студено време. INIRO определено е просторен автомобил, все пак е дълъг почти 4,40 и над 1,80 широк. Има доста места за предмети в автомобила, джобовете във вратите са добре. Тук отдолу под Mugatti Media-та е и специалното място за телефон, където всъщност е и безжичното зарядно, но само в най-високото ниво на оборудване. Под централната конзола също има доста място. Подлакътника не е от най-големите, но е окей. Тук са и двата къп холдера. Позицията на седене е добра и имате възможност за много голяма настройка, особено с електрическите седалки. Всъщност, с електрическата седалка, защото само тази е такава, тази не е. И това е само в най-високото ниво на оборудване. Отзад пространство също не липсва. INIRO наистина е широк автомобил и отзад. Място за краката имате предостатъчно. За главата по абсолютно същия начин. Трима възрастни ще се возят долу горе комфортно. Няма да е най-приятното нещо на света, но ще е възможно. Сега, в ID3 тук отзад имаше два USB-C изхода. Тук даже няма и зарядно. Също като в Королата, която снимахме преди, някъде тук може да видите и видео за нея. Защо тези производители не слагат нищо тук? Трябва да има зарядни USB изходи. Все пак обитателите на втория ред трябва да има къде да се зареждат джаджите. За разлика обаче от ID3, отново в подлакътника има две поставки за чаши, които този път са разположени по правилния начин. Багажника на INIRO е 451 литра, когато седалките са изправени. А много интересен момент е, че е с цели 24 литра по-голям от на хибридната версия, което е супер странно, защото батериите би трябвало да вземат повече място. Когато седалките са спуснати, получавате обем от 1405 литра, които са много добри показатели за автомобил с такива размери. Сега, днес съм решил да направя един експеримент. Аз като човек, който има домашен любимец, живо се интересувам колко е голям багажника на автомобила, за да знам дали ще има място за 35 кг лабрадор или поне за храната му. Като се има и предвид в какви времена живеем, че абсолютно всичко може да затвори отново, трябва да знам дали мога да бъда подготвен с този автомобил. И по този начин ще ви покажа всъщност колко голям е багажника. Сега ще видим колко точно чувала от любимата храна на моето куче ще побере INIRO. И така, в багажника на INIRO се събират 7 чувала, което ще ми стигне поне за 8 месеца, така че това е добре. Под капака на INIRO, в нашия случай, имаме по-големия двигател от 204 конски сили. Има един по-малък, той е с 136 коня, но е само с по-малката батерия от 39 кВт. Всъщност, мисля си, че можеше да пусна този автомобил само с големия мотор и с по-голямата батерия от 64 кВт, защото разликата в пробега между двата е огромна. Да, разбирам, че трябва да има и по-бюджетна версия, но с малкия двигател и малката батерия имате около 290 км пробег. С по-мощната конфигурация имате над 450. Имате 4 различни варианта за зареждане. Вкъщи, от контакта, за скромните 29 часа от 0 до 100%. Но там идеята е не да го пълните от 0 до 100 всеки ден, а просто да си помагате, за да може да отидете спокойно на работа на следващия ден. Имате и опция за бързо зареждане с станция от типа Wallbox, но тя е на трифазен ток. И когато е 7 кВт, може да заредите автомобила от 0 до 100% в рамките на 10 часа. Имате и по-бърз вариант, който обаче е само с най-високото ниво, както казахме. С станция от 11 кВт може да го заредите в порядъка на 7 часа от 0 до 100. Естествено, имате и четвърта опция, тя е на бързо зарядни станции до 50 кВт, като там в рамките на до 75 минути може да заредите автомобила до 80%. Единствено трябва да се надяваме тези станции да станат все по-разпространени. Хубавото на електромобилите е, че получавате цялата мощност веднага и от място. Тук имате 395 Нм въртящ момент от 0 до 3600 оборота. Ускорението определено е едно от най-големите преимущества на електромобилите, другите са ниските експлоатационни разходи и екологичността. Този в момента изразходва 15 кВт на 100 км. Супер добре!
Другото, което много ми харесва в електромобилите, е колко са тихи те всъщност. Нямате шум от двигателя, а този, да речем, има съвсем малко повече шум от пътя, за разлика от ID3, но разликата е минимална. В Iniro има един бутон тук долу до вулана, който като се натисне, активира един много странен шум. Малко на космически кораб прилича. Това е направено с цел да се предупреждават пешеходците, че към тях пристига автомобил. Само не знам защо от Kia са оставили възможност това да се включва и изключва. Представете ли се, виждате ли си някой, който не ви харесва особено много и спирате копчето. Пуф, няма. Другото, което ми прави впечатление е, че окачването е настроено малко по-твърдо за разлика от ID3, но този автомобил е малко и по-голям, а и по-тежък. Тази маса трябва да се контролира по някакъв начин. Все пак само батериите тежат почти половин тон. 294 клетки са. Седалките не предлагат най-голямата странична опора, но предполагам, че това няма да е проблем за хората, които си купуват този автомобил. Те няма да търсят спорта в никакъв случай. Вулана определено реагира добре. Харесва ми като управление. Автомобила наистина е много добре. Този автомобил, а и всички останали като него, в момента представляват много интересен етап от развитието на електромобилите. Само в рамките на 9 години капацитета на батериите се увеличи 3 пъти, което вече позволява много по-голям пробег само на ток. Iniro е добре направен, просторен и интересен автомобил, естествено със своите малки недостатъци. Но според мен е много добър електрически автомобил и ще бъде страхотна опция за всеки, който иска да мине в отбора на електромобилите. Ако видеото ви е харесало, споделете го с приятели, абонирайте се за канала. Аз съм Кирил Иванов, вие гледахте Showroom. До следващия път!